Потресаващо убийство в пловдивското село Правище. Мъж на 45 години беше убит при масов бой между българи и роми късно снощи. 12 души са в ареста. Местните твърдят, че ромите били нелегални работници и закачали девойките от селото. Заради инцидента хората от Правище се притеснява да не се повторят събитията от Катуница и в тяхното село. Ромите били настанени да спят нелегално в сградата на бившето училище. Конфликтът започна от тях, твърдят местните. Просто те влезнаха и от тъмното не нападнаха с брадви, с ножове, с колове. Били ли са провокирани по някакъв начин? Доколкото разбрах, на центъра са искали да с някакви 12-13 годишни момичета да се закачат. Че да имате 13 годишни да стреля някой да вика, аз ще изнасила. Младежи започнали да замерят стъклата на училището с камъни. За да потушат скандала, на помощ дошли братите Илия и Тодор, които живеят в съседство. Вместо разбиране, единият намира смъртта си, а другият е в тежко състояние в болница. Ако се загубиш ти чедото, как те? 45 години си го гледал. Как е? Кажете. От кило и половина съм го загледал. Седмача. Кило и половина са родил. Та до кога? До сега. От полицията съобщиха, че младежите са употребили алкохол преди да нападнат ромите. Предполага се, че и ромите са били пияни. Този инцидент отново изкара на преден план проблема с това напрежение между българи и роми. В случая това са сезонни работници, както стана ясно, които нямат нищо общо с местните хора. В селото са категорични, че няма да допуснат нелегално пребиваващи роми. Ако дойдат пак роми, няма да остане така нещата. Ще да повтори, може би, в Катуница. Не може нелегални хора, без да им знаеш имената, да ги пуснеш да живеят в някакво населено место. От МВР ще изискат списък на всички роми, които са наети за сезонна работа през лятото и ще засилят полицейските патрули в малките населени места. Поредното нападение на разбеснели се цигани над българско семейство. Роми нападнаха полицаи пред виетнамските общежития в столичния квартал Красна поляна. Те са нападнати безпричинно от роми, покрай чиято къща минали през нощта. Ще ви избият всичките българи, вика тук. Ама тук вече 5 убийства стана. Комшията е убит от тях. С железни пръти по главата, са облекли го гол за грабеж. Лежи ли някой в затвора за това? Не, малолетни били. В селото към 11 часа вечерта двама роми нападнали и обрали възрастна жена. Главата е щупена, лепена е. С нощи има друго момче, което са го били. Било ограбен за 2 лева с лични документи. Това е. Просто ни е страх вече. Не знаем какво да правим. Айор Хитлерли, аз се казвам Хитлер. Трябва да правим само една листва. Само една листва. Да ми дават изпадат на мене и аз да направя българите само са по... Закона да му е по майката на Закона вълне, закон няма. Ще правим секс и това е от това по закон няма, само секс. Законите обаче явно не важат за ромската фамилия Маринови. За секунди пред очите ни се разигра ето това. Ще направим вече нация. Ще бъдем турско малцинство. Да живее Ахмед Доган. Да живее Ахмед Доган. Той е нашия цар. Той е нашия велик спасителя той. Са едини. Ма ние не сме едини българи. Така ли? Страхливи. Ти ще кажеш. Страхливи. Кой е страхлив в тази история? Българите. Българите. Като ти влезе в двора и може да те убие, те ни викат геури. Страх май. Що са отмъстителни, защото да се върнат и ще ме заколат. Защо така се получи тук? Защо не се живее в това село? Защо? Само заради тях. Заради кои? Тия дето ще ме заколат. Кои са тия? Робите тия циганите. Цигани. Много е лош живота. Живот няма тук вече. Колкото останах тия орица, тежко и горко. Не можеш да ги оставиш да притесняват останалите 30 000 човека. Виж сега, такава ни е държавата, такова ни е наследството. Ти не казваш, че тези няколко хиляди са по-важни от тези 30 000. Като на който не му харесва да ходи да живее в Швейцария.